Влизат в езерото децата и викат селата тук. Ала не само тича по езерото. О, тази, о, Вие по-далече от нея. Имате ли резервни дрехи? Да. Добре. Алана, хайде скачи. Това вече ще не гълташ. Хайде приемем се, Алана. Яде трева. Не, вече не яде. Опа, бяга, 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 бяга. Алана е голямо. Грамо се хайде тази грамо. Таня, Таня, виж.